Промяната от лятно към зимно време и обратно е въведена в България през далечната 1979 година. Целта е била икономия на енергия и повече светлина в работния ден. Тази промяна обаче се усеща на физическо ниво от голяма част от нас хората, като ставаме по-сънливи, отпуснати и изтощени. Това състояние е напълно нормално и се обяснява с така наречената пролетна умора. Но организма му е необходимо време, за да се адаптира към преходния сезон. Дали ви се отрази смяната на времето? Отрази ми се. С безсъние, например. Не много, макар че не обичам промяната на часовото време, защото малко или много биологичният часовник си е настроен. Не, никак! Много съм добре. При мен не, защото аз така лен, че съм с малко дете и ставаме рано, но при по-възрастните хора оказва влияние. В наши дни обаче, според специалисти се оказва, че назрява нещо друго, което засенчва проблема с неразположението от смяната на часа. Ние забравихме май за часовата. Часовата промяна и смяната на времето астрономическото, защото народът е много стресиран. И идеята е, че нали, някак се това се замества от COVID-истерията. Мога да я нарека истерия, защото всичкото това непрекъснато даване на информация и смъртност. Но с психиката проблема ще бъде доста сериозен и той ще бъде с години напред. Абсолютно ми е твърдо това мнение по въпроса. Според Богданова има начин да въздействаме позитивно на психиката. Това е наличието на план за деня. Човек трябва първо да има изграден план за всеки ден. Винаги съм го казвала това. Това е така наречения план Бейкър. Имаш 5 неща, които правиш на ден. Много е простичко. Даже и това да си каже, ставам и пия кафе и после ще се видя с приятелка. Това е план. Не е безпланово действие. От няколко години в България се разисква въпроса за оставане само с едно часово време. Анкети и проучвания показват, че обществото като цяло подкрепя идеята. Дали да бъде лятно или зимно, тепърва ще се обсъжда.